Здравейте, казвам се Иванка Брокман. Искам сърдечно благодаря за поканата от Българското училище Свети Кирил Методий в Дортмунд и Министерство на образованието и науката в България, както и на Българското училище в Щутгарт, ние връбчетата, за поканата за събитието Столиците на България на 24 април в Щутгарт. Това беше едно невероятно изживяване, което ни върна отново у дома, където сме тръгнали. Историята на България не трябва да се забравя. Невероятно събитие, както за големи, така и за малки. Цялата интерактивна програма беше толкова възхитителна от всички, чудесно приета. И аз смятам, че такива събития трябва да бъдат правени все повече. Смятам дори за един въркшоп, който да е повече от един ден, в рамките на 2-3 часа. Не е удобно, не е възможно цялата история, всички важни събития, които определят нас като народ. Още веднъж благодаря за това чудесно събитие и ще се радвам отново да се видим в Щутгарт. Благодаря. Казвам се Татяна Петкова. Много благодаря за това, че мога да присъствам на такова едно чудесно мероприятие, свързано с историята на нашата много обичана родина, която много ни липсва. Благодаря специално на целия екип, който е подготвил това чудесно мероприятие, подбрал е толкова добри професионалисти и запознава тук всички нас с връщани към чудесни моменти от историята, от нашата народност, от всичко, което носим в сърцето си за България, чрез разказите за нашите столици. Благодаря най-сърдечно и до нови срещи! Казвам се Теодора Сакалийска и имах честа днес да бъда на разкошно събитие, което беше организирано за българите в Щутгарт по програма на МОН, доколкото разбрах. И искам да изразя най-големи и искрени впечатления за това колко много информация беше представена в рамките на почти 3 часа, мога да кажа, като беше разпределена за възрастни, за деца. Децата получиха много информация, направиха собствени картини, които нарисуваха, научиха коя е първата българска столица, научиха за трите царства, научиха имена, които, честно казано, ние като родители, поне децата, които са родени в Германия, не сме успяли да им го обясним, да им го покажем така нагледно. Някои от тях са били вече в градовете, за които беше споменато в презентацията, други са родени там, трети не са ходили, но с удоволствие ще отидеме. И искам наистина да кажа, че подобни събития биха били от изключителна полза и много голям интерес за семействата, за за българите, които са извън граница. Моите деца и двете са родени в Германия, но въпреки това посещават българско училище. Голямата мънички е още малък, но с удоволствие и той ще продължи, така да се каже, традицията, българския дух. Презентацията беше на изключително достъпен език, много интересна и силно се надявам, че подобни мероприятия, подобни представяния ще продължат. Много би било хубаво, ако имате възможност да отидете и в други градове в Германия, в Франция, в Италия, в Испания, навсякъде, където има изключително много българи, които милеят за българското и биха били наистина биха присъствали на подобно събитие с много голям интерес. Това, което искам лично аз, за мен като българка и за моите деца,
евентуално да бъде тази презентация или тази информация събрана в един документален филм, която да може да се предостави на Българска национална телевизия или на някоя друга медия с възможността много българи, дори в България, да научат всичко това, което ни беше представено на нас в рамките на 3 часа, но то е изключително много и наистина респект и благодарност за целият труд, който сте положили за създаването на този проект и за осъществяването. Искам да благодаря на целия екип на това чудесно събитие, защото за нас, българите зад граница, това е събитие наистина. Но се разчувствах, на няколко пъти така се просълзявах, както и в момента. Много е важно за нашия национален дух и за нашата гордост като българи да знаем нашата история, да знаем какви царе сме имали и каква нация сме били. Изобщо за нашето младо поколение, това е моята дъщеря Йоана. Тя е на 11 години, владее български език и немски също. Много е важно за младото поколение също да знаят, да се запознати с нашата българска история. Искам да кажа, били сме и ще бъдем.